Мария Лесова е на 15 години от град Раковски. Учи в езикова гимназия Иван Вазов, град Пловдив. От 8 годишна тренира художествена гимнастика в спортен клуб Тракия, Пловдив, с треньор Силвена Чернева. Участва в много международни турнири. Индивидуално и в ансамбъл печели отличия в редица републикански първенства. Любимият ти уред е топка. Мария, здравей! Как си? Здравейте, благодаря. Добре съм. Вие как сте? Добре. Можеш ли да ни кажеш с какъв спорт се занимаваш? Занимавам се с художествена гимнастика. Какво те мотивира да започнеш да се занимаваш с художествена гимнастика? Като малка много обичах да гледам по телевизията художествена гимнастика и винаги се опитвах да правя нещата, които правиха и гимнастичките, но разбира се не ми се получаваше. Мама ме гледаше и просто реши да ме запише да тренирам, защото много харесвах този спорт наистина. И така се озовах в спортен клуб Тракия с моя треньорка, госпожица Силвена Чернева. Какво значи художествената гимнастика за теб? Художествената гимнастика е наистина много труден спорт. Тренира се по много часове, красив е и се изисква много. Но превърна се в мое ежедневие и съм свикнала с него много. Добре, какво ти взе от ежедневието да тренираш до 4 часа на ден? Вземе много от свободното време, защото когато моите приятелки излизаха навън, аз бях в залата. Тогава кажи ни как успяваш да съчетаваш отличните успехи в училище с толкова интензивен график от тренировки? Трудно е, но не е невъзможно, защото когато човек иска нещо, го постига. Разбрахме какво ти взе, но какво ти даде художествената гимнастика? Даде ми много дисциплина. Научи ме да бъда много организирана и да си разпределям времето правилно. Каква е твоята мотивация да продължаваш и как се виждаш след години? Не съм мислила толкова сериозно на този въпрос, но искам да продължа да се развивам доколкото мога, разбира се, защото много ми харесва този спорт. Можеш ли да споделиш с нас каква е разликата при индивидуално изпълнение и при участие в ансамбъл? При индивидуалното изпълнение си сам на килима, всички гледат теб, притеснен си, да, наистина, но всички разчиташ на себе си, няма на кой друг да разчиташ. В ансамбъл сме 5 момичета и всяка разчита на всяка и сме един за всички и всички за един. Кое е твоето любимо? Да си сама или в екип? Предпочитам ансамбъл, въпреки че е по-трудно, защото предпочитам отборната игра. И когато съм с момичетата на килима, съм много по-спокойна. А кой е любимият ти уред? Топка, но може би и бухалки. Може ли да ни споделиш и какво е усещането след интензивни тренировки, напрежението, когато си на килима, да застанеш на почетната стълбица и да чуеш твоето име, което означава, че прославяш и община Раковски? Когато застана на стълбичката, чувството е наистина неописуемо, но знам, че аз и треньорката ми сме се свършили работата и най-вече, че тя ще е доволна от мен. Мария, защо да отделяме време за спорт? Спортът е здраве и е важно да се спортува, защото спорта учи на много неща и лично аз не съжалявам за времето прекарано в залата. Какво е усещането преди да излезеш на килима? Преди да изляза на килима, няма да крия, много съм напрегната, но треньорката ми помага, като ме успокоява и ми казва, че вярва в мен, че ще се справя. Отправи поздрав до всички, които те гледат. Пожелавам ви да бъдете много здрави, много щастливи, да се обичате, да слушате родителите си и да спортувате, защото това е много важно нещо.